Да повикаш СОТ вместо линейка. Нараства броят на пациентите, сключващи договор за неотложна медицинска помощ с охранителни компании. Причините за растящата популярност на алтернативата на спешната помощ са ниската цена на услугата и бързата реакция на екипите. Откакто се помни, Станчо работи в сферата на охраната като автопатрул. От 5 години обаче не се бори с престъпността, а за спасяването на човешки животи. За да се преквалифицира в шофьор на линейка, е преминал през специален курс за работа с пациенти. И в един и в другия случай трябва да стигнеш невредим. Трябва да стигнеш по възможно най-бързия начин. При шофьора на линейка имаш смисъл, помагаме да се натовари пациента, да се транспортира, при разтоварването помагаме, ако се наложи и нещо друго. Близо 13 000 клиенти използват тази услуга, като тя струва 2 лева към стандартен абонаментен план за охрана. Въпреки че на външен вид екипа на частната линейка по нищо не се различава от държавния, в действителност има 2 основни разлики. Първо, спешният сигнал се поема от лекар, който дава необходимите наставления на пациентите до пристигане на екипа. И второ, клауза в договора задължава медиците да пристигнат на адрес до 15 минути след приемането на сигнала. Ние сме дали възможност на нашите клиенти, които са се включили за услугата, при необходимост от лечение в медицинско заведение, да си изберат болницата. Не е задължително в една определена болница да бъдат откарани. Линейката на абонамент обслужва средно по 4 спешни сигнала на ден. В общия случай пациентите избират да бъдат откарани в частни болници. Мисля, че има много бъдеще, тъй като срещу една такса, която е, бих казал, направо символична, клиентите на тази услуга могат да получат наистина качествена услуга, която е бърза във времето и е ефикасна като действие в последствие. В момента само столичани могат да се възползват от алтернативния вариант на спешната помощ. Планира се до 2 години такава услуга да бъде достъпна и в други областни градове.